Уважаеми кметове, уважаеми депутати, уважаеми колеги министри, уважаеми гости, уважаеми господин Анер. Щеше ми се да започнете първо с това, което видяхме на Дунав мост 2 и това, което казахте там, че и за цялата тази част на Северна България това е едно бъдеще. Видяхте и едва двулентовия път, който свързва София с Видин. И се надявам в докладите и в оценките, които ще дадете за следващите години, да има и тази част на България. Аз истински се радвам, че точно вие, при който са 5 от 7-те програми на България, имахте възможност да проследите това, което е направено за една година и думата отчаяние заменихте с думата оптимизъм. И аз ви гарантирам, че с тези хора, ние за тези години, както ги избори Плевнелиев, така ще ги направим. Благодаря на турската компания, която строи магистралата, че спази сроковете. И сега специално искам да се обърна към жителите на населените места около магистралата, че до 28 май съм дал указания на Плевнелиев да бъдат решени проблемите и така, както идвах на 15 дни да проверявам тази магистрала, която стигаше до Толо някъде, когато идохме преди година и половина и нататъка беше планина, мисля, че всички журналисти тогава дойдохте и го снимахте. Така ще я проверявам, докато не си оправят инфраструктурата, а там, където пропуснат нещо, ще го прави агенция Пътища. Така че нека да се зарадва днеска на магистралата, защото ще продължиме, докато не им се решат проблемите. На естакадата, на попадията, баница разбрах, че имам, сме направили противошумните парапети, предполагам, че е добре сега. Добре, благодаря ви. Изключително важно е, и аз затова много искам господин Пиканер да види начина, по който сме се справили с естакадите, с тунелите, с осветлението по тях, чисто технически начин да го убедиме, че в България и вече може да се строи се. И ето днес на агенция Пътища за първи път, малко срамно пред него и пред чуждестранните гости, но за първи път даваме на цяла магистрала разрешение за ползване. В 21 век за първи път ние даваме разрешение за ползване на магистрала. А когато в хеликоптера го попита какво направи първо Германия, за да тръгнете нагоре, той каза магистралите. Нека не бъдем по-умни от немците, от французите, от всички. Нека извървим и техния път, да си направим магистралите, инфраструктурата и ще видите, че икономиката ще дръпне напред. Къде да сбогаде? На Марица за първи път пък дадохме документ за участък за първи път узаконен. А ние сега за цяла магистрала. Благодаря на очетата за добрите думи, благодаря на всички, които са тук. Съкратихме протокола, защото искам час по-бързо да се пусне магистралата, защото големия поток, който идва към 4-5-6 часа от посока Благоевград, да може да използва трасето и да може тук да се развалят всичките тези работи. Желая ви да сте живи и здрави. Обръщам се към всички, които ще карат по тази скорост на магистрала, да не ми чупат мантинелите, защото не остана в София здрава мантинела. От днес тировете няма да минават транзит през София. Указания към министър Цветанов и Цветков. От 1 юни за събота и неделя, или само неделя, както ни излязат разчетите, спираме тировете да се движат по републиканската пътна мрежа. Така че и туризма, и нашите граждани да могат с една единствена цел го правим, да спасим човешки живот. Желая ви приятна неделя!